Днес ще влизаме в изоставно място, къде има басейн, става ломка и басейн. По времето има басейн, беше доста интересно място и сега разрухи. Мале, да, мале. Продължиме. Нека да не. Отиваме на светото място, защото не искаме рискове. Железни тръби, че дълго. Някои момче не могат да отидат тук да вземат някакви безплатни неща, ако е безплатно. Например, да направя телефон. Още бокучаци. Очакваме малуни, бетон. Книга. Книга. Това е много стара книга, бе. Това е от по времето на баща ми, това е от 90-те. Това си доста задържание. Ето го басейна. Това е мини басейна, докато великанския басейн е чак там.